Здравейте! Вие сте с нашата поредица видеосъвет с Миро и Веско. В този епизод ще говорим за светлина и как тя влияе на нашите кадри. Светлината е един от основните компоненти на всяка видеопродукция. Тя се дели на два типа – мека и твърда. Твърда светлина е от източник с малка площ и силна концентрация и тя предоставя доста контрастни, но пък съвсем изображения. Такъв тип светлина е примерно от Слънцето. Меката светлина, от друга страна, идва от източник с разпръсната площ, не е толкова концентрирана и тя предоставя не толкова контрастни, но пък без сенки образи. Добре, когато снимате навън, да използвате бленда като тези, която представлява един светоотразителен диск, който насочите към лицето или частта от тялото, която искате да осветите на вашия обект и той го осветява. Ако не използвате такава бленда, е напълно възможно, ако лицето на обекта е осветен, фонът зад него да е изгорял, което в крайна сметка не изглежда добре. Температурата на светлината се измерва в келвини, като нормалната дневна температура се счита за 5000 келвина. По скалата на Келвин под 5000 келвина се счита за топла температура, защото придава по-червеникав оттенък на образа, а над 5000 келвина се счита за студена, защото придава по-синкав оттенък. Добре е, когато снимате навън, да използвате неутрализиращ филтър, който намалява светлината с няколко стопа, защото без него е лесно да изгорите кадрите. За да следите нашата поредица от видеа, абонирайте се за канала на Media Start.